Вашицката класа и всички медии, политолози водят информационна война срещу Русия. И сутринта всички телевизии заявяват, че той е световен престъпник и трябва да бъде убит човека. Кой е виновен? Политическата класа и това правителство. Кой не иска да излезе на НАТО? Това правителство и този президент. И затова нашата борба трябва да бъде насочена към оставка на това престъпно правителство. Трябва всеки ден да бъде отпрежан парламента, за да гласува закон против членството в НАТО. Значи война, революция. Запомнете го, че България се жива. Война, революция срещу това престъпно правителство и този президент. Избори 1:3 песента, за да спаси България. Здравейте, смели българи, опорити българи, защита на каузата. А каузата е голема. Днес над цяла България, над Европа стои един въпрос. Защо има заплаха за световния мир? Защо жука войната наблизо край нас? Отговорът е един. Защото в Съединените щати и в България, а и на някои други места в Европа, съществуват ястреби под полувачи на война. Най-големият виновник за тревогите, които преживяват руснаци и украинци, най-големият виновник за трагедията, която преживяват редица други хора по света, това е Съединените щати, световният жандар, който шете навсякъде по света. Обама, този престъпник, който преди няколко години му дадоха орден защитник на световния мир. Позор за този лидер световен. Обама, мъсих! Един момент. Искам да ви кажа, че отговорът на този въпрос, който ви зададох, се дължи и на това, че има ястреби в България. Аз не искам да говоря за тези ястреби от правителството, което тук говориха. Има ястреби в медиите, в телевизиите, особено в 3-4 телевизии. Има ястреби, журналисти, престъпници, продажници за пари. Ето тази сутрин, вие слушахте ли нова телевизия, тази мръсна гадна телевизия, тези продажници. В тази телевизия се появи така нареченият професор Евгений Дайнов. В тази телевизия се явява Коритаров, Иво Инчев и прочее. В тази телевизия тази сутрин трима мръснични журналисти на БДР казаха, че Путин трябва да бъде съден в Международния съд. Чувате ли, другари, другарчи, дали и господа? Тези мръсници журналисти, тези платени с долари, тези говорят, че Путин трябва да бъде съден в Международния съд. Този човек, който се бори да се защити световния мир. Ето, обърнете внимание, че това са продажни журналисти, които шедат в тия 3-4 телевизии. Собствено си на буржуазията в България, на капиталистите в България. Благодаря много. Особено проблем е, че днес на практически България няма никакъв суверенитет. Самият факт, че имаме чужди войски в страната, може да говори, че липса суверенитет и си имаме окупационен корпус. Ето това същество горе, дето някои хора наричат президент, иска да ни вкара в война. И за кой път, когато нашите политици определят кой ни е враг и кой приятел, ще се окажем на горещата страна. Коя поред национална катастрофа иска плевнията, ей? Българи и българки, ще продължа само мисълта, значи ама тога. Голямата национална опасност е в това сграда. Президентът е националната опасност за нашата родина. И за това ние трябва да се борим той да напусти тази сграда
и повече да не бъде никой президент. По същия начин и външния министър Митов си позволи да каже, че нашите протести са били противозаконни и трябва да бъдат криминализирани. Той е слуга на американските империалисти, на американските агенти. Той не работи за делото на България. Той не е външен министър на България, а слуга на империализма, слуга на НАТО. И за това той също трябва да си отиде. Това са тия управници, които в момента определят политиката на България. Ние трябва да ги сменим и да ги свалим, защото те ще ни докарат действително, както казвам, това млад българин, че ще ни докарат до поредната национална катастрофа. Ние трябва да предпазим средата от национална катастрофа и именно ние сме тези, които сме законните тук. Ние сме законните представители на българския народ. Да, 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 да